Окей, здравейте, той е Prototype 2 и сега цикъл. Так, добро. И трябва да си приближа микрофона до мене и бегам от някакви война. И сега трябва да леда като циганин. И мистер Геймър с мене. Имам лак. Вече съм някакъв нега. Ще ме фанете за луя. Аре бе, спейс. Тук ли си? Тук ли си, бе? Хода. Спайдермен! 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 Опа, грешната сграда. Карай. Пак стигнем до там. Здравейте, скотове! Опа, тук имаше лак. Не. Добре. Те. Бузайде! Мамо, къде трябва да отида, бе? Боже. Бузайде. Ома го последния направил Ice Bucket Challenge. Ти не го ли гледа? Не. Стой така, стой. Тъй. Какво стане сега? Един Господ знае. И Hold Shift. Бати маке джум. Не знам как се джумфа, нега спокойно. Мани бъс там ще кача. Няма. И тук си спомняме нещо, но аз ще го... Не, всъщност няма го скипна. И тук е някакъв пич, той нещо се плаши. Кръсти се. Аз му полагам. Питам го нещо и си ходиме. Това е... Те. То клип няма да бъде от най-дългите, защото няма много време да снимам. И MVTV не сме качвали сигурно от 2 седмици. Майка! Много странно. Значи от MVTV не сме качвали от точно 2 седмици. И 55 секунди. И 200. Вече 500. Channel update плюс нов член. Кой е този нов член? Тъпия мистер Геймър, който не качва нито, който е качил един клип. 2, 3. Интрото. Да, Amazing Spider-Man, който проектата е прекратена, тъй като... Няма рам, аз пък рам. Няма место. Не, хард диски, не, това ми писна в голямо. Тъй. Са. С някакви пичуи и трябва да намерим някакъв негър. Прототайп мога да я премърта за точно 10 години. Не повече, малко. Даже аз отивам да я превъртам на Xbox, а речам. Верно? Не. Да, аз съм я превъртал на Xbox. Рождена парти на Two Forza Soldier. Buy Voodoo TV, subscribe. Мистер Геймър е хърси. О, бати метен! Аз знам всъщност как да правя салто, гледайте са. Хоп, салто. Хоп, салто. Батяк. Кога ще сложат, кога ще направят на дропър? Бем! Знак реч quitting. О, аз смех сигурно го 50 години. Чека в този мап поминах за отрицателно време. Добре. Не За за тебе като те гледам къв си джумпър. не беше толкова трудно, ама... Значи сега ще кажа колко... Да. Чейс влезна Майнкрафта го минава по това време. Заслужавайте се на Rage Quit. Ще направим до минаване на мапа. Може. След този клип.
Значи трябва да убием то негър в средата. Той може да не е негър, ама ще го убием. Не, то трябва да го консумираш. О, върно е. От кожа ДНК-то и... Демек съсе и такова. Откъде да знам, бе? При мен е с BY. На Xbox. А кой беше то? Аха, съсе и с десен бутон. Да. Трябва да му разбием На утре. пръв Type 1, такова ще. Мога да накараш някой да го застрелят. Да, това го знам. Много яко, защото в двойката го няма. Тук ли си? Who are this fucking shit? And I skip this. Фу. Вчера профакер ми вика, ела, ако искаш на училище Левски. Къде Левски, къде си ти, бе? Да, че е така, къде е Левски, къде съм аз. Без ти без Не, аз го казах преди 15 минути и седнахме на центъра. Между другото, It's Danger Play е бахти тролорам, аз ми я сладър. Значи... Ще кажеш ли това за фудването? Къде ни фудиха? Значи... Къде се правих, че ще ни фудят? Да, те казваха, че ще ни фудят. Каза да му пратя някакви SMS-и, ще ми даде някакъв акаунт, кавичка на Майншафтър. Да, и ми прати някакъв акаунт от Майншафтъра Prime. Да му иба майката. И така, абонирайте се, не се абонирайте, направо се не абонирайте, да кажа. Не, кажи това с фудването го кажи. Да, бе, значи той вика, ще ви фудя, аз съм някой, ще ви фудя, ще А ви без ям. нет и мистер Геймър като това са нас, ама са насра като момиче. Сам като чуя така. И той каза, е тия лаката, и той пише, без нет, ти знаеш, че малка ми е мъртва. Малка, отде да знам, бе, не знам дали е върно или не, това. 26 фейла, значи усещам, че едно ниво, тук няма да мине въобще. Айде, бе, да ти еба нивото, да ти еба, бе! Аз сега, кой трябва да убия? Не да знам. Айде. Не, бе, майка ти, мати. Котката, бръшна. Усещам, че това ще го минеш за 2 секунди, аз... Ето да дропър не е бъз джъмп. Айде, Ай, сега като прата, вземи тая кофа, бе. Какво? Тук припълням. Метнах я до другия блок. Ама, тук би трябвало да има такова. Жиго, урбан ще е така, чест. Пребах ли се научно? Да. Не съм бе. Извинявайте, че се лигая малко. Това е заради мистер Геймър, той е много тъп. Да, мистер Геймър. Абе, обвинявайте, мистер Геймър. Къде? Майка ти тъпа! Стига ви бе, ще намала. Окей, вече си намален от клавиатурата. Това го минах, бе. Трябва да го минаваш с всичко. Ето ще игра в момента фриран. Айде фрирънъра! Гледайте ма къв съм про. Го минава. Хоп! Това беше. А сега след като го консумирам, какво трябва да правя? Защо ти списал по мисията, това Не мога да разбера, мани. Не, то ми дава, че трябва да направя нещо. Значи трябва да цъкна Q и да намеря нещо. Ама нищо не намерям всъщност. Не, то трябва такова да ти списва някакво такова... Абе, че ще ти го видиш. Нещо ще стане някакво такова полето. Кисещам се. Ама аз като го цъкна и то нищо не става, бац. Никой не ми изписа, че трябва да убия. Ето няма да ти изпиша, ще ти покажа на къде да тръгнеш. Нищо не ми показва.
Ти знаеш откъде идва сигнала. Виж, че от тебе идва сигнала. Като го цъкаш това, ще има какво. Да, ама не ми дава нищо. Чакай. Виж, сигнала се прибира от някъде. Я чакай. Но те са прибирани. И така, откъдето се прибира какво? Оттам ли да отида? Да. Мисъл лети, трябва да намериш един човек. Мисля, трябва да го консумираш. Да бе. Аз го консумирах ония при хеликоптера там. Още не трябва. Да, аз ми не учиш. Си свърши епизода, сега ще играем малко да дропа. Окей, тук някаква червена територийка. Не, добре. Да, стих си, къде трябва да отида, бе. Тук на този мост беше. Чакай, тук пише нещо. Натама. Що натама, какво има? Натама. Не бе, баце, как? Go to the bridge. Да. Ето. По мой така се паднали, бе, майко. Ама така, ако паднеш, ще умреш. Ну! С тия стълбички, бе. Малко са ми подозрителни тия стълбички. Аз Тук как се кляка? What the fuck? Някакъв пръснах череп. А тук моля стрелям с нещо. Да, ма не за да почита, защото просто как не мога стреля. Мисля, стрелям, ама никак такова по-опит. Ето, консумирам го сега. Та игра е направена повече за меле атаки. Че виж ти като локнеш там силите. Ставаше батил 5. Първо хакера ми даде между другото някакъв акаунт 30. Бронз 3. Бронз 3 ще даде в неговия бронз 5, добре. Не бе, бронз 3, бе. Някак не го приятел. Крадване. Крадец. Нали знаеш как ще финиш? Не, аз не игра. Окей, бе, разбрахме, че някакви проблеми имаш, бе. Какво си говориш сам тука? Кой има проблеми? Някакъв пич с някакво калкулатор, че тук се смета. Това не е бащата. Мамо, ти стрелят с ракети. Балма. О, към църквата ли там? Към моста. Не знам. Не, тук имаше една мисията са... Не, аз фелнах. Значи удрям се в ъгълчето и падам в вода. Мамо, ти имат... После ще имам 20 FPS, бац. 50 човека ме гонят. The back button James Simpson. Optional. Аз тук трябва да гръмна хеликоптерите ли? Трябва гръмна. Значи трябва да ги... Да, бе. Това бац, аз не мога да скоча до тех. Ама ти си скочил с това трябва да скочиш. Какво си говоря? Кажи, какво трябва да направя? Помогни малко. Откъде да знам, бе? Не викай, бе, лайно. Сетих се, бе. Сетих се. Ай, ще взема тази бричка. Да ти ебам. Нали, бе, нали така? Кажи, нали? Лети! Добре, където с този хеликоптер? Вземи. Не, бе. Добре. Ето го честа, бе. Бац, аз му цепя хеликоптер, то нищо му не става. Трябва да хвърляш коли по мен. Да, усетих се, ама ще мета ми някакви климатици. Мета и какво ти падне, бе? Метни му живота. Ударих го, бац. Чупили го? Не. Ебали го. И пак го цепна. Ебал от хеликоптера. Сега ще го цепна с голем камион.
Тут коли умира. Май взема голем бус. И тут кола ще умре, но няма смисъл от бус. Само е баваш ресурсите на играта. Ема баци, аз сега ги не виждам къде са. Те така като са подбус не мога целят. Бати сет. Мамо гръмна Ай, буса. къде го метам на там, бе? Мамо да гръмнеш, мамо ти гръмна буса да те направят на гирач. На къде го метам, бе? Цъкни тап и би трябвало да се прицелиш. Верно, бе. Аре, бе! Не мога да се прицела, той има някакъв фейл тук. Да три. Аз опитам да намеря диамантите, ама нещо не се случи. Аз съм сигурно няма пък на целовата. Едно коптера не можахме да го гръмнем. Баци, аз не мога да го оцела. Ударих го. Качих се до него, аз се кача до него сега. Няма смисъл, ако не си с някакви такива плана. Ако нямаш апдейти за хайджак и за финиш. Що пак го бия? Ма с финиш, знаеш колко лесно го убиваш. Само цъкаш там някакво бутончко. Мен ми е сигър. Нали, аз съм голем избор. Добре, то обръщат мене, как да Къде? го оцела? Шибата вода мазна. Добре, аз лета под него точно и той пак ме оцелва, баце. Това ще бъдат мене с този епизод, защото това е неминуемо. Неминуемо е, хора, неминуемо. План ще му го обясня. Може би. Те тук не мога целате, бати тъпите са те. Бати тъпите. Чао. Суми целите уя, аре бе. Ударих го. Exit the alert, демек. Да избегаш от двете търси. Да бе, стих съм. И после ще дадат се. Питаш ме и си седил. Интересно. Снимаш ли още или... Баца, аз си влезнах в опасната буш. Майко... Аз сега ще влеза в водата. Как? Да, бе, той веднага. В водата мога да им избягаш между другото. Верно. Като скочиш във водата и ще даде да цъкнеш, да си смениш това. Скина. То с какво се смееше скина с... То трябва да ти изпише откъде да знам. Да, сеф. И как да стигна там, бе? Бусе, джамбрик, какво трябва да имам? Да, ще влеза в водата. Добре, защо съм толкова близо до базата им, бе? И това беше на този клип. Надявам се ви е харесало и чао.